Здравейте всички, аз съм SkyManBG. От много време единствената мини игра, която игра в Minecraft е тази of Eggwars. Почнал съм да забравям вече какво се случва. Но естествено, ако не следите канала ми от последните две седмици, ще знаете, че любимата ми мини игра в Minecraft всъщност е Block Party. И реших днес отново да поразцъкаме блок парти, понеже наистина е време за малко блок парти. Така, искам да пусна само останалите играчи, защото по принцип играя без останалите играчи, но смятам, че ако не се виждат, когато снимам видео, ще бъде наистина много тъпо. Така. Идеята на играта е, че виждате, смисъл, имаме един цвят и... трябва да стъпим на него, понеже другите цветове изчезват. Лайм. Сега колко човека ще се объркат с зеленото? Явно ето толкова. Така. Червено. Да, това е червено. Така. Окей, това ще бъде по-лесно. Добре. Всички са живи май, никой не умря на това ниво. Така. Някой. Аре падайте бе хора бе. О боже мой, това щеш да бъде инстант карма просто. Щеш да бъде инстант карма. Викам аре падайте и без да искам натискам W-то. В смисъл не исках да натисна никое копче, но пръста ми падна един вид върху W-то. Това наистина щеш да е инстант карма. И щях да си го заслужавам, за дето съм злорад. Така. Бяло, добре. Окей, взеха ми. То клип не съм взел все още нито един пауъръп. Така, един пичага, нямаше късмета да оцелее. Оставяме 8 танцора, между другото. Мислех, че сме доста по-малко. Така, окей, това е синьо. Не знам за какво проверях изобщо, аз нямах време, ако не е синьо, да отида някъде другаде. Yes! Така. Пак синьо. Много пъти имаме блу този път. Не знам дали забелязвате. Така, пинк. Почва да става напечено. На 15-тия рунд сме вече. За малко. За малко наистина успях. Шит. Точно до мене е било! Станаха 4-ма човек. Точно до мене беше хора. Точно до мене беше. Ама то в такъв момент, като стигнем вече към последните рундове, просто няма как, изчезват прекалено бързо, нормално е да изпусна. Сега трябва да изчакаме 30 секунди и можем да започнем следващото блок парти. Айде! Време е да им покажа. Направихме една загрявка, стигнах до 17-ти рунд, между другото 17-ти рунд беше мега много. Този път... цъкахме с някакви пичо, дете не бяха ретарди. Окей, добре, умреш ли на първото ниво, това сме го казвали много пъти, ти си ретард. Цъкахме с някакви пичо, които не бяха ретарди, защото по принцип повечето хора, с които повечето пъти като игра не стигаме до 17-ти рунд. Да, не че казвам, че не, те са били много добри, нали, като мен, просто бяха адекватни пичоте. Така. Смятам, че това беше доста добра загрявка и в момента, ако играем с ретарди, мога да стигна доста по-напред. Така, purple. Окей, това е purple. Тут, примерно, така като ги видяхте и двете, нали, това изглеждаше много по-светло магент. То обаче, ако го има само едното и не видиш другото, може да стане объркване. Ето това ниво искам да бъде пуснато на по-нататък. Някой от следващите рундове, защото е супер лесно. Обаче като нямаш време, може да бъде фрустриращо. Имаш 5 цвята като цяло. 6, извинявам се. Така. Light grey. Айде.
Бавно, бавно окапват. И циан, така. Окей, грин е това. Никой ли не се обърка слайма, бе? Всички малумници ли умряха вече? Така. И тук очаквах някой да се обърка с кафявото, what the fuck? Розово. Така. Циан. Уля-ля, колко човека не успяха. Така. Ето 7 човека сме на 14-ти рунд. Добре, for fuck's sake. Вижте колко далече беше. Просто колко далече беше. Вие сте гадняри. Сега трябва да се чакате още 50 секунди. Айде! Започваме! Ще видите вие! Вече 2 загрявки направих. Време е вече да ви размажа всичките. Така. Добре бе, брат, защо? Как? Двама човека окапаха. Как? Добре, нямам желание да се блъскам с тебе, пичага. Приятна вечер. Така, жълтичко. Що... Той пича ма много яки обувки. Майко. Между другото е там отзад. Е... Албума ми на Боро. Супер Боро. Не знам дали се вижда. Най-вероятно не се вижда хубаво. Но можете да... Ако обърнете внимание, се вижда малкото сиво нещо е тука. Така, нямам време да се разкарвам в момента. В момента трябва да играя. Да им покажа кой е истинския шампион на блок партия. Така. Power bomb, бъде това е тъпия power. Така. Добре, явно е имало по-близко до мен. Кой да види? Така. Окей. Бело насякъде, брат ме! Иво Андонов обърнал камиона! Къде има Бело? Бело. 3 рунда подред Бело, играта нещо ми казва. Казва ми, че вчера двама полицаи ми се заяждаха 15 минути заради това, че няма амфети в мене. Майнкрафт знае. Тапанари. Така. Това какво правиш? Джумбуст, окей. Това никога не мога да го използвам като хората. Циан. Може би трябваше да отида по-централно, но... Важното е, че съм жив. Все повече и повече се отдалечавам. Окей, останахме 3 човека. 3 човека останахме. Мога да използвам бялото да се придвижа по-към центъра. Така. А така, пича всяките обувки е долу. Едно в едно. Едно в едно, 16-ти рунд, двама танцори сме. Кони Мелани. Джиджи, бро. Толкова близо и все пак толкова далеч! Четвърта игра, последна, 3 пъти вече загрявам, един път станах втори, може да спечеля, просто трябваше да има бяло само на едно място, беше в другия край на мапа. И не успя да си използвам скапания джамбулс като хората, както винаги. Но вече е време да спечеля, вече е време да победя! Дай ми да победя. Усещам го. Ще спечеля, Циан, окей.
Не, в момента сериозно, ако някой умре, пати аутиста. И сега тук просто да не бях оцелил, да бях паднал, майко. Майко! Така. Окей, за сега аутисти няма, макар че сме доста малко хора, в момента сме 11 танцора, само почнахме. Да, може би аутистите просто ги няма тоя път, автоматично напуска без аутисти. Така. Жълтичко. Браун. Така. Половината ще бъдат не на Браун според мене. А не, нямаше аутисти, само то пичага тича. Ай, ще почвам да се притеснявам, бе. Аз тук взема да нямам шанс да направя каквото или... Не, ще успея. Его и той дед беше трети миналата игра и той е тука. Така. Циан. Ще мръдна по-централно. Така. Бело! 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 Така. Все още сме 9 танцора. В смисъл, умрели са двама човека и то единия просто тичаше в една посока. Ма не му стигна времето, е това е. Е това е, тука са добри пичовете, тука не знам какво ще правя. О, това ми помогна. То беше кърс рандом телепорт, но всъщност кърс кърса ми помогна. Факто, беше бонус, не беше кърс. Така. Окей. Okay. Почнахме малко по малко да се отърваваме от конкуренцията. Това е кафяло, бе. А не е кафяло, аз съм умник. Синьо. Чао, пич. Предния път трети, този път осми. Аз съм най-добрия, бе. Аз съм най... Добре, това е подигравка. Това е подигравка, смисъл как мога целият мап да има само такова в 4-те края по две блокчета. Ми дай GG на спос, бате, аре бега от тука. Изчезвам, махам се. Писна ми, това не е честно. Тия ми се подиграват нещо. Това беше тулигофренско, не беше честно. Ай сиктир. Сикана. Мога ли? Ето така. Да. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай бай!